Намираме се на местността Ходжовица. Тук е началната точка за изкачването на връх Жълтата скала, който е нагоре. Един от най-неизвестните върхове в Рила, да не кажа... Добре, един от най-неизвестните. Пътят до тук беше истинско предизвикателство. Сега успяхме, но тепърва трябва да си поправим път към върха. На 1700 метра сме. И той е 2100, така че 1730. Сложи 370-400, ето го САЩ, който се приготви. Разбите след съня. Да. Трябва да пресечем река Ходжовица и да се качваме нагоре. Но на къде не знам. Тепърва ще се види. На тук да кажем. Много е стръмно нагоре. И за нова време се набира бая височина. Като слушам реката, къде е ниско долу. Гъста борова. Това е първото каменно поле, на което се излиза. И сега продължаваме нагоре, отляво като гледам има там по-просторно поле. Така че може леко да криднем в лево. Ето го по-откритото каменно поле. Сега продължаваме нагоре. Излезахме от каменните полета и сега сме в една гора, чрез която ще завъртиме мястото с клек. Защото иначе върха се пада право нагоре и не е много далече, но ние трябва да завъртим. Малко заобиколно, но иначе има клек, който е много гаден. Е момент, в който почваме да въртим около клека, за да го избегнем. Трябва да направим, не знам, няколко стотин метра на изток. Защото нагоре още е прошарено, но клека още от тук изглежда висок. Не знам дали ще се справим. Имаме 200 метра паралелен до върха. Идваме към слънцето. Целта ни е 700 метра да заобиколим клековото поле. И слънцето ни в случай един вид ориентира се. Обиколихме върха. Сега отиваме на запад към него. А се намираме на неговия южен склон. Ето там, между гората, между дърветата, е Белмекен. Но много трудно може да се види. Надяваме се просветванията отгоре вече да ни водят към върха, защото има 80 метра права линия според картата. Към 33 метра денивелация. Терен е много стръмен. Сега ще напредела на силите си. Но все пак ще успее, защото той е кален в боя. Белмекен малко се вижда натам. Идваме любимата ни част с Сашо – Вуране. Намерихме пролуки от вораем клек, но не знаем, върха е съвсем близко. Ето там отгоре е върха. Не знам какво се вижда, не идвам отдолу. Има ли пролук? Сашо му обнадеждава, че усилията може да не са ни напразни. Ето. И върха е там отгоре. Може да се каже, че сме на него вече. Ето. Ако беше отдолу, 200 метра. Ето го Бистришкия връх, където трябва да идем с Сашо. И той е в клек. Ама него взимат. Иначе трябва да се премине през този клек. Последни метри на Сашо преди върха. Ето. Събира последни сили. Сега беше вораемо накрая. Вораемо беше? Ето. Сега ще направим и панорамата.
Малък епизод от вурането след жълтата скала. И до това изсъхнал дърво трябва да идем. Малко е вурането. Не е страшно. Върха е зад нас, но не мога да се обърна, че съм на... Го Сашо не му се струва, че маршрута е бил от тука. За него поредното кошмарно преживява. Ето. Тук сме се обградили от гора, не знам какво се вижда изобщо на този телефон. Може да сме пообъркали малко. Излезохме на каменното поле, сутринта продължихме нагоре, сега идваме от тук. Малко да ги обиколим, защото надолу не са толкова полезни, нали така? Точно така. Да. Саша вече въздиша и по-скоро издиша. Въпреки... Ето го този връх, който той каза, се казва Въртележката според Доминус, ама в никоя друга карта го няма. Това според мен е нищожество. Ето има някаква видимост. От камънаците хващаме налево, за да слезем на Оджовица. Преминаваме река Оджовица. Идваме отгоре. Следвахме малко по-надолу, откъдето се качихме, обаче на такива върхове е много трудно да улучиш. Другия вариант е да спреш никакъв трак, ама... Ето го Сашо пресича. Ето го готов и сега колата се пада малко по-нагоре. Мали откъде минах? Нещо като блато леки станаха обувките. И отиваме при най-хубавата гледка. Ето. Вместо да излезем оттам. Много сме зле. Гледайте сега какъв е ужасен път. Трябва да минем през супер гадни скали. Тази скала снима е големата. Бати! Колос! Свидо е ужасно. И минавам в страни. А пък да не говорим ти колко клони очуках до джип. Колко клони очуках. То така, а от камерата въобще не може да се разбере. Теглото какво е. Ето тук и камънатите снима и надолу. Да се знае. Който има желание да идва. Който има желание да идва. Айде, спирай, че няма смисъл.